Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Гост в нашето студио е директорът на Института за икономика и международни отношения Любомир Кичуков. Господин Кичуков, в първата част си поговорихме по някои от актуалните теми, които се случват, но искам да се възползвам от това, че сте бил посланник и във Великобритания, за да така да поговорим и по друга важна тема, която изненада, бих казал, че доста изненада Европа. Става въпрос извънредните парламентарни избори, които се проведаха в Великобритания. Тереза Мей и консерваторите влязаха в тях с идеята да си извоюват едва ли не пълно мнозинство, за да могат да наложат така наречения от Мей твърд Брекзит. Резултатите обаче като че ли показаха, че Великобритания не е склонна да й даде пълно доверие. В крайна сметка лейбаристите триумфираха, които макар и втори разбиха нейното пълно мнозинство. Как разчитате вие резултатите от тези избори? Тези избори бяха наистина много интересни и важни, започвайки първо от обстоятелството, че те по принцип не трябваше да се състоят. Да, тя ги предизвика. Изборите трябваше да бъдат през 2020 година. Това е законодателно уредено в Великобритания през 5 години, но те станаха възможни след гласуване в парламент. Идеята на Тереза Мей наистина беше да прехвърли битката за Брекзит в полето на противопоставянето на двете политически партии, консерватори и лейбористи, разчитайки на огромното предимство, което всички социологически агенции даваха непосредствено преди изборите, да си осигури едно значително мнозинство в парламента и по този начин предварително да получи подкрепата и мандата за преговорите, включително и за техния резултат, а не да търси подкрепа на вече постигнатите резултати от преговорите, тъй като се предполагаше, че това ще бъде много по-трудно на един по-късен етап. Оказа се, че нещата не сработиха по този начин. Тереза Мей успя да загуби, започвайки предизборната кампания от 20% преднина, тя е завърши с 2% преднина. Т.е. загуби огромното си преимущество, което имаше. Най-интересното е, че това до голяма степен се случи от момента, в който предизборната борба напусна тясното поле на Брекзит, което между другото разделя и двете партии вътрешно. Да, така. Там единствената ясно изразена проевропейска партия са либерал-демократите, които между другото постигнаха един съвсем не лош резултат. Но в момента, в който предизборната борба напусна това поле, в момента, в който консерваторите публикуваха своя манифест за изборите, те почнаха главоломно да губят. Защото се оказа, че социалната проблематика е изключително важна за британското общество. Включително се стигна до там, до безпрецедентната ситуация, буквално няколко дни след публикуването на определени идеи, например за орязване на някои социални придобивки, основно за възрастни хора или за хора с физически проблеми, те бяха принудени да ги оттеглят под натиска на цялото общество, включително и на консерваторите. Вторият важен елемент е, че Джеймс Корбин успя да стабилизира лейбористите. Като цяло кампанията беше, на лейбористите беше по-скоро оформена около неговите виждания, които също беше доста изненадващо, отчитайки, че преди 2 години, когато беше избран за лидер, Джереми Корбин нямаше подкрепата на 80% от собственици депутати в парламент. Да, блеристи, нали? Да, точно така. Но това, което Корбин успя да направи, беше да мобилизира левите гласове, да особено младежките. Между другото, социологически проучвания показваха, че в групата до 25 години лейбористите водят на консерваторите с над 20%. Да. Което не беше никак много важно. И тук стигаме до един общо европейски процес, който намери израз в Великобритания по един интересен начин. Става дума за това, че като цяло десните партии в Европа под натиска на крайната десница, на ксенофобските настроения, се изместиха по-надясно, за да спрат изтичането на гласове в посока крайно дясно. А левите избиратели, не левите партии, отидоха по-наляво. И до голяма степен традиционните ляво-центристко и дясно-центристки партии загубиха,
като лявоцентристките бяха заобиколени от по-леви партии. По-леви, точно така. Получи се така наречения, в няколко години, така наречения синдром ПАСОК. Когато традиционната лявоцентристка партия загуби много за сметка на една по-лява партия, същото се случи в Холандия, примерно, между местните лейбористи и зелените леви, които изпревариха лейбористите, а те бяха доскоро една периферна партия. Това, което Корбин успя да направи, също между другото се случи във Франция, с социалистите и Меланшон, да, точно, на първият тур на изборите. Кули, да. Да. А в Великобритания, като че ли, Корбин успя да премести по-скоро партията, цялата партия по-наляво, по този начин да инкорпорира тези по-леви гласове в собствения си електорат, което беше доста съществено и което му помогна. Втори важен елемент, между другото, и какво се случи с крайната десница, с Фараж. Тя изчезна. Значи тя... Или какво? Или лейбористите успяха да си върнат техните господаватели? Не само лейбористите, между другото. Фараж като цяло си свърши работата. Осигури Брекзит. Осигури Брекзит и направи темата за мигрантите водеща в британското общество. А избирателите на Фараж като че ли се разделиха доста равномерно между лейбористи и консерватори. Като крайно дясната компонента отиде по-скоро в консерваторите. Докато протестният вод, който Фараж обираше, отиде при лейбористите. Така че там имаше едно също интересно разделение, което се получи. Но като цяло, резултата от всичко това е. В Англия ще продължи да доминира несигурността, която е основният политически елемент след референдума. Очевидно, твърдият Брекзит беше отречен като подход от британското общество. Но от тук нататък тя ще се сблъска с проблемите, както с преговорите с Европейския съюз, така и с запазването на целостта на Великобритания от гледна точка на тенденциите, да, сепаратистските в Шотландия. Между другото, това, което беше, където Мей постигна успех, защото тя на практика вкара в капан Шотландската национална партия, беше, че шотландските националисти загубиха към 40% от своята подкрепа. Беше предварително ясно, че те не могат да повторят резултата си 56 от 59 депутата, както имаха допреди това. Това, което предстои, което ще бъде един от най-трудните проблеми от тук нататък е Ирландия, отношенията Ирландия, Северна Ирландия и границата между тях, дотолкова, доколкото при излизането на Великобритания тя ще се превърне в външна граница на Европейския съюз, което не устройва нито Ирландия, нито Северна Ирландия. Тази ситуация се усложнява допълнително от факта, че евентуалното консервативно правителство ще бъде съставено с подкрепата на северноирландските националисти, които са по-крайни от самите консерватори и които създават вътрешно разделение отново в Ирландия, генерират нова конфронтация с Шин Фейн партията. От тук нататък изниква въпроса за Гибралтар, изниква въпроса основно за гражданите, британските граждани в Европа и европейските граждани в Европейския съюз. И четох мнение, че тези преговори по излизането са толкова сложни, че няма как да бъдат приключени за 2 години, както трябва, както са го обявили. Има ли истина в това? За мен ще бъде изключително трудно, бих казал практически невъзможно тези преговори да протекат в този срок. Първо, защото 2-те години вече не са 2 години. Минаха 3 месеца. Второ, защото последните 6 месеца от тия 2 години, ако всичко тече нормално, би следвало да бъдат оставени за съответните процедури по ратификация и одобрение на договорите във всяка една от 28-те страни, 27 страни членки, плюс Великобритания, които са изключително сложни парламентарните процедури. Тоест, на практика има малко повече от година и половина. А тези преговори предполагат не просто да се договори излизането на Великобритания като факт. Има редица, трябва да се оформи изцяло ново законодателство. Примерно, в Великобритания за тези 30 години членство са се натрупали редица нормативни рамки, които са само на Европейския съюз, които Великобритания няма свои такива, поради членство си в Европейския съюз. Има редица практически решения, които трябва да се вземат. Така че от тази гледна точка преговорите се очертават страшно трудни, оставяйки на страна основните политически въпроси, каквито стана дума вече за
четирите свободи и не на последно място за финансовите ангажименти, които също ще бъдат един основен препъни камък. Дотолкова, доколкото Европейския съюз изчислява всички натрупани поети към момента ангажименти на Великобритания от порядъка на 100 милиарда евро, което Великобритания категорично отказва да плаща. Да, интересни процеси са натрупани и така, понеже във втората част на този разговор ми се иска да засегнем една друга тема, която редовно предизвиква интерес в нашето предаване. Става въпрос за така отношенията Европа-Русия, които вечно почват да бъдат вечно са проблем в последните няколко години, както и отношенията САЩ-Русия, разбира се. Тръмп дойде с заявката уж да нормализира тези отношения, като че ли не се получи до край. Но има нещо, което лично аз не разбирам. Европа постоянно е жертва на тероризъм и всички знаем на какъв тероризъм е жертва. И същевременно по големи форуми, по срещи на НАТО, на Европейския съюз, редовно се говори като Русия, за Русия като основна заплаха за Европейския съюз. Къде е истината? Не трябва ли да се намери някаква по-балансирана гледна точка? Аз твърдя, че поради невъзможността да се справим всички ние като човечество с проблемите, които глобализацията, които обективните процеси налагат на световното развитие, поради липсата на ясна мета идея за това как би следвало да изглежда света за 10, 20, 30 години, когато не можем да решим дадени проблеми на настоящето, ние се опитваме да се върнем към старото, към познатото, т.е. към конфронтацията. Защото там всичко беше ясно. Има определен противник, знаем как се реагира и нещата изглеждат достатъчно предвидими. Аз смятам, че поначало новата студена война е анахронизъм. Анахронизъм, остатък от миналото, който обаче има потенциала да взриви настоящето, за съжаление. Анахронизъм първо, защото липсва идеологическата алтернативност. Русия не е комунистическа страна. Да, да. Второ, защото светът не е двуполюсен. Светът е многополюсен и от тая гледна точка проблемите на света не се решават само в отношенията Европа-Русия или Америка-Русия. Има много по-сериозни фактори вече. Тази конфронтация, за съжаление, според мен се използваше от двете страни за консолидация. Русия за вътрешна консолидация, виждаме каква подкрепа има Путин, в Европейския съюз и в НАТО за международна консолидация. Всички заедно срещу Русия. За мен това е контрпродуктивно. Ескалацията на напрежението води единствено до нова ескалация в напрежението. До нова надпревара във въоръжаването. И тук има няколко школи, между другото, в Европа. Страните, съседните на Русия страни, по исторически и други причини, основно, виждат своята сигурност гарантирана най-вече срещу, без и срещу Русия. Докато Централна Европа, Южна Европа, вижда европейската сигурност по-скоро заедно с Русия, като една, като цялостен комплекс. Между другото, това беше виждането и на Меркел, която тя нееднократно е излагала, че сигурност в Европа без и срещу Русия е невъзможна. И от друга страна виждаме, че това не води до решаване на проблемите. Да, аз питах ви за тези неща, защото напоследък ми прави впечатление, руската карта вече започва да се използва в абсурдни ситуации. При Брекзита пак почти изкараха руснаците виновни, Макрон му разбиват компютрите, великите руски хакери. В смисъл, тези, както казахте вие, нали, анахронични образи, обаче като че ли започват да работят все по-често на ниво медии, на ниво пропаганда, дали не могат да превърнат студената война в реална такава? Това са опасенията, които от няколко години витаят. Аз искрено се надявам, че все пак нова световна война не е възможна на този етап, защото независимо от всичко, всички правителства си дават сметка, че това зависимостта е взаимна и че това би довело единствено до самоунищожение на всички участници в нея. Поради съвсем обективното технологично ниво на противопоставянето. Тоест, конфликтите на междудържавно равнище, те имат някакъв предел на ескалация. Което не изключва, разбира се, възможността от случайен епизод, каквито са напълно възможни и каквито се оказва, че няколко случаи са били много близко, света е бил до тях. Мене
За мен по-страшно, между другото, е войната, която се опитват, и вие споменахте за нея, международния тероризъм, т.е. не държавните фактори, които водят. Защото ако ние лесно можем да се справим с псевдодържавната компонента на ислямска държава, т.е. с ислямска държава в Ирак и Сирия, ние много по-трудно ще се справим с идеологическата компонента, да, на ислямска държава, която действа в Европа и която на практика ежедневно и ежечасно рекрутира нови джихадисти. И между другото, този атентат, който беше пред джамията в Лондон, той за мене беше най-сериозният успех на ислямска държава. Тоест това, че вече англичаните се сочват срещу мюсюлмани, това допълнително подсилва. Това на практика доведе до едно узаконяващо, узаконена ескалация на омразата, да, вътре в обществото. Терорът цели точно това, да. Тя цели точно това. И в момента, в който противопоставянето се превърне в междурелигиозно, между християни и мюсюлмани, и когато обхване широки християнски и мюсюлмански общности от целия свят, това вече може да бъде този конфликт, който много трудно ще бъде предотвратен. И това е целта на ислямска държава. Точно такъв тип противопоставяне. Добре, а нека да сведем този разговор на ниво България, нали, за да стане, тъй като тук напоследък се натрупаха някакви знаци или, как да го наречем, конфликти. Знаете, че българското общество така от 2-3 седмици от 24 май насам живее с темата Русия, в смисъл такъв Путин обяви, че азбуката е дошла от македонските земи. Скоро Анатолий Карпов пък обяви, че кирилицата е византийска или нещо подобно. Това да го разчитаме като знаци на това, че Русия вече не припознава България като приятел или като стратегически свой интерес. Как разчитате подобни неща? Това, което беше казано и от страна и на Путина, и преди това имаше няколко изказвания на различни руски официални и не задължително официални лица, предизвика безспорно една доста сериозна реакция в България. Между другото, тя получи достатъчно една сериозна публична оценка, да, от всички политически формации на практика. Това, което е по-притеснително за мен, е, че това се използва като повод, като писта за надпревара, кой по-бързо и кой по-остро да осъди Русия. Да, това състезание е очевидно. Което, да, за мен е абсолютно неестествено и нелогично. Да, България е част и от Европейския съюз и НАТО, и тя трябва да се съобразява с решението. Друг въпрос е, че тя трябва да участва в тия решения и да аргументира, според мен, друг вид решения. България трябва да търси едно намаляване, деескалация на напрежението с Русия, защото ако говорим за сигурност, заплахите за националната сигурност на България идват не от Русия, а от общата влошена рамка на международната сигурност. И най-вече от конфликтите в Близкия изток, от тероризма и така нататък. Тоест през тази призма България би могла и би следвало да бъде една от тези страни, а те не са малко, които търсят постепенно намаляване на напрежението и намиране на балансите в отношенията с Русия. Аз смятам, че за да не се боим отново Ялта 2, както често се формулира това, което евентуално тече в Европа, ново преразпределение на сферите във влияние, ние трябва да вървим към ново Хелзинки 2. Тоест ние трябва да вървим към новата формула за съвместно съществуване, защото друго решение извън политическо няма. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря.